Времето минава. Минава през нас и ние през него. Минава като бързия влак София-Варна. А, всъщност не. Ако минаваше така, щяхте да сте 8-ми клас, втори срок. Времето минава като Крис през мацките. Или като Зори през изпит Делф. Като Николета през табела Не паркирай тук. Или пък като Мирян под ногтите на Калина в 9-ти клас. Помните ли? Да, времето лети. Лети като в Brawl Stars, когато всички сме заедно. И се бави, бави се като Гери във фризьорски салон, когато сме далеч един от друг. И така, какво беше в началото? В началото на времето беше пусто. Имаше една прекрасна гимназия със стари традиции. Дори всъщност много не я помня. Помните ли как изглеждаше гимназията без португалския? Как ли се чувстваше? Може би малко сънлива, като Димана в първи час или като Влади във всички часове. О да, като Пламен в час по португалски усеща, че нещо му липсва, но не знае точно какво. Представям си гимназията без португалския като красива и богата аристократка, чието забавление от 50 години е да пие чай. И бум, изведнъж идва този див и красив португалец и обръща всичко наопаки. Идват португалците. Шарени, различни, out of the box. Хора, обединени от бутиковия си вкус и различни, дори от самите себе си. Весели, диви, носещи радостта от живота. Кога не го разбрах? Още щом ви видях. Още щом ви проектирах в себе си. Толкова различни и всички носещи нещо общо. Някаква лудост, страст, сила, свобода, любов, ансия, девивер, магия. Заедно учихме, обичахме, плачехме, смяхме се, карахме се, може би понякога псувахме, разбира се, когато бяхме 18+. Мечтаехме, планувахме, разваляхме плановете си. Разваляхме плановете си и ги правихме на пепел, върху която танцувахме народни танци. Понякога побеждавахме, понякога губехме. Но винаги побеждавахме себе си и губехме ненужното, за да направим място за единствено необходимото, за любовта. Да, различни сме и понякога не ни разбират всички, но вие знаете какво съм ви учила за вълците. Различни сме и може някой да не ни харесва, но за нас е обида да бъдем харесвани от всички. Така че нека не ни обиждат. Да ни харесват с малко нежелание и леко отвращение. Нещо такова като Ясен, когато прави клип, или Борис и Борислав, когато Явор хапва риба с яйца. Нещо такова. Изпращам ви, но ви каня. Каня ви да влезете в общността на португалските възпитаници на 4-та езикова гимназия. Общността на португалските вълци. Защо вълци? О, що ме питате това? Значи не сте учили с мен и просто гледате случайно този клип. А вие вървете и завладейте света. И се връщайте да пием кафенце в радост. Изпращам ви, но ви посрещам в нашата общност, защото няма как да ви изпратя от сърцето си, където отдавна съм ви посрещнала. И за да не става много дълго, само искам се извиня на Сиана. Сиана, извинявай, че има само 300 снимки с теб и Мечо в това видео. Опитах се да намеря повече, но не можах. И така, това от мен. А нека видим какво ще кажат сега класните на нашите португалци. Обичам ви безкрайно. Вървя сега случайно из коридора за трети път и случайно срещам госпожа Колева. Здравейте, госпожа Колева, каква среща? Само дайте малко тук слънцето, така да оцелим слънцето.
Остават няколко дена преди да завършат вашия клас 12 за. Бихте ли казали как се чувствате? Чувствам се прекрасно, защото завършват едни много слънчеви деца, за които очаквам, че ще имат прекрасно бъдеще. О, чудесни думи, благодаря много. А как бихте ги описали с три думи? Много цветни, много обичливи и много сърдечни. Благодаря. А също последния ми въпрос. След 10 години, когато ние сме все още така млади и красиви, а те са малко по-зрели и дойдат в училище да ви видят, какво биха ви казали? Биха ми казали, че ме обичат и че съм им липсвала. А какво бихте им пожелали сега? Пожелавам им да бъдат все така щастливи, усмихнати, да сбъдват мечти, да рискуват и да се щастливи. Много ви благодаря, благодаря много. Отивам аз да поплача малко на пейките за 12-те клас В. И ето, че виждам госпожа Ангелова, която вече плаче за 12-ти В. Каква случайна среща, госпожа Ангелова? Ето е и котката Сивчо. Здравей, Марианка! Как се чувстваш днес, няколко дена преди да изпратим 12-ти В, твоя клас? Първите португалци, единствените в България с френски и португалски език. Как се чувстваш днес? Как се чувствам? Така, емоции във всички посоки. Нагоре, надолу. Много си ги обичам. Много ме ядосват. Продължавам, ето още търся снимки. Същото време се чудя как да ги изгледам. Как изпращането да бъде запомнящо се. Какви са те според теб? Какви са те според теб? Как ги усещаш? Няколко думи за тях. 3-4 думи. Прилагателни. Прекрасни. Добре. Много добри. Много сърдечни. Не толкова единни, колкото на мен не се иска да бъдат. Може би не толкова уверени във възможностите си, а те ги имат. Имат и знанията, имат и уменията. Трябва им повече хъс. А какво си мислиш, че ще ти кажат, когато дойдат след 10 години да те видят? Госпожо класната! Благодаря много. Ето тук с синьора Ангелова. Идаме синьора Червенкова, отива към училище. Синьора Червенкова, можем ли да ви зададем няколко въпроса? Си, Кларо, може ли да ви питаме как се чувствате сега, като изпращате 12-ти за? Какви са те за вас? С три думи. 12-ти за? Да, португалците. Не са само португалци, само да кажа. Добре, изпавам португалците. Разделяме се ги на две. Добре. Кажи, как ги усещаш? Какви са твоите хора? Някакси, аз ги усещам не само от тях, ами целият випуск, че са мои са си. Нали? Не ги даваш. Значи ще се сбим за тях. И някакси не искам да ги пускам. Да, трябва да се сбим за портмани. Сме иперо-романски хора, няма как. Да, иперо-романски, трябва да делим по острова. Добре, благодаря. Ladies and gentlemen, essa mina gosta de tocar o terror. Você acredita? Quem diria, hein? Essa mina é sem vergonha, gosta de tocar o terror. Já me deu até insônia, meu sossego acabou. Pesadelo da invejosa, sonho de quem não provou. Quando ela desce é igual terremoto, ela sente e não para, ela toca o terror. Quando ela desce é igual terremoto, ela sente e não para, toca o terror. Quando eu desço é igual terremoto, rebola, não para, toca o terror. Quando eu desço em volta, terremoto, rebolo, não paro, toco terror. Atrevida, poderosa, gosto de tocar terror. Pra te ver perdendo a linha, teu sossego acabou. Pesadelo da invejosa, teu desejo eu sei que eu sou. Quando eu desço em volta, terremoto, rebolo, não paro,
Cinderella, toc de ure.